Пандемии, вируси, инфлация, войни, дезинформация, лъжи, изкуствен интелект, несигурност и страх. Последните 5 години се усещат като акселератор към Армагедон или поне човешката нужда да поставяме нещата в контекст или като част от история ми подсказва това. В тези интензивни, меко казано, години, в които виждаме най-отблъскващите страни на човека, същевременно ние се стремим да запазим себе си, да се съхраним, а и да надраснем себе си и нашите недостатъци. Това е доста по-лесно на думи, отколкото да го приложим реално. Но сякаш сме длъжни да продължим заради себе си, заради това, което не искаме да бъдем, за да запазим собствения си ум и да се опитаме да градим от хаоса, който ни заобикаля. И най-вече заради това, че сме хора. А хората грешат и са несъвършени. Емоцията е това, което добавя вкус към живота. Сладък, горчив, наситен или по-слаб. Дори апатията понякога може да е признак или заблуда, че сме опитали всичко и нищо ново не ни впечатлява. Или че сме се пренаситили на вкусове и непцето ни, така да се каже, иска малко почивка. Но това е друго. Емоцията често ни потиква към действия, а действието е просто мисъл или идея на път да се превърне в реалност. Аз лично често си задавам въпроса: има ли смисъл в това, което правя? В работата, която върша, в живота, който водя? И ако да, какъв е той? И искрено завиждам на хората, които са открили своя смисъл, защото смисълът е един двигател, който ни дава сили да се придвижим напред и да зареждаме или да помагаме на другите около нас, заедно да сътворим света. И точно поради тази причина реших да създам този канал. Винаги съм обичал думите, обичам да чета, да пиша, да разговарям с всякакви събеседници. Тук ще мога да правя това пред един или двама, или колкото човека резонират с това, което се опитвам да представя от неразплетените си рошеви мисли. Затова ви благодаря, че ме чухте. Желая ви вдъхновение.